виновник за днешната среща, затова дамите ще ме простят, но затова първо представих него. А за наша голяма чест и удоволствие, днес сред нас е и нашата съгражданка, писателка, журналистка и Петя Цолова. И за мое голямо удоволствие с вас ще комуникира и с гостите Стойка Теодосиева. Боже, преди 20 години аз я предавам. Когато съм минаха тези 20 години. Като вчера. Много добре, това не ще видим по цел. Уважаеми съграждани, днеска, не знам дали сте погледнали в календара, но днес е Божидарен ден. Божидарен Голов ден. Защото, когато се роди дете, няма по-голям празник. И за майката, и за бащата. Да не говоря за родата. А когато се роди книга, тогава празникът е не по-малък. Да не мислите, че усилията са по-малки. Но да го носиш 9 месеца, ама книгата понякога с години, ти я пишеш. И прочитаха от тези, дето много си преносва книгите и са минат, ни минат 10 години, да издаде следващата. Става дума ето за това нещо. Казва се, че преките го срещат. Ето е книжката, нейната дрежка. Как не видите от близо, каква е шарена. Че това е по-важно, че това е по-актуално и така. Работихме много добре и станахме още по-големи приятели по време на работата, защото нямахме принципни противоречия. Харесвахме едно и също. Аз съм работила 18 години като редактор на проза в издателство Течния фронт. Там носиха ръкописи. Писатели известни, завършени, знаете колко е сложно, защото всеки писател има свой став. И редакторът трябва да намери начин да накара да види, ако някой не е добре и да се съгласи с тебе. А не да му налага от позицията на това, че аз съм ти редактор и ако аз кажа не, няма да ти тръгне името. Божидар намерихме много бързо този език, той ми се довери в някакви случаи. Знам как става и заглавието, и тук ще се само похвали, че доста го така обещавах да стане там, но той всъщност много бързо осмисли. Говорихме първо по телефона и след 10 минути беше толкова, той го бъде и каза, това е заглавието. Така, свикам аз ти казах, че е така. Много скромно го отговорих. А той е свикнал ли на тези процеси? Кой? Той е свикнал всички да му се карат. Да. С него си карат. Карава ли си с него? Не. Не си пока. Не, аз не умея да си карам. Аз със себе си карам вече. Така, каквото е имало и да кажа, защото си тая малко, тъй като е малко книга, а има много неща, които мога да се кажа. Мисля, че в предговора доста изчерпателно се опитам да ги посоча само. Защото иначе трябва да напишете, че аз трябва да си предговор, знаете, че предговор е сурова, което не се чете. Но аз искам да кажа за Божидарни неща и сега ще ви кажа само някои. Тази книга е написана от добър, обичащ хората, интелигентен човек, с чувство за хумор и от човек, който подхожда към живота, към света, към хората и към нещата с мекота. Но това не означава, че това е душа. Когато стане дума за нещо, което не е за одобрение, то изважда безкомпромисния резец на ума си. И го казвам не случайно. Това е точно така. Книгата оставя човека, както историята вече го каза, да почва всеки, който да прочете, макар че всеки чете различно, всеки има право да види в една
директно, изострено време. Когато пощада за човека, като че ли много рядко има. А и никой не се замисля върху този въпрос. Той момент да каже истината, без да те насъсва срещу човека. Твърде много рилари, ужаси, не знам. И после хубавите неща е остаряло. Да, разбира се. Произведението на изкуството може да бъде. И винаги до после държава. Предполагам, че всички ще усетят за това. Запомнил съм дори от уния детски години, които са като едно от минало далечно и нестихващо пътуване със свои спирки и гари, алини задници и златисти есенни години. Запомнил съм ги с тихия шеф на белите пролетни гранки и мекия аромат на разгледени в градината петровски ябълки. Запомнил съм ги с очудващата зелота на зимните дни и безкрития аромо на тръгнените пръвчуци. Може би ги помня най-вече със силата, която се даим здравите китки на коренищата, на петте пръста, стълбове, повърнати към живота, към труда, към земята, към хората. Тези ръце не хващаха за врата и дънцето на протритите панталонки, за да ми сложат внимателно на широкия гръб на диволицата. Тя поглащаше глава, възвеселена от лекия товар, тръскаше железния игуар и бавно, като на парад, тръгваше след баща ми. При вечер, по познатия път ще излезем край селото, ще се спуснем зеления дол с гералилото, за да я заведем на глупой. Пиволицата потапя важно от сунат зеленяслото камено корито, баща ми тихо, напевно, подсвирва, докато се пресуши коритото, аз стоя на своето широко село и се слушам безброй интересни и преплитащи се звуци от към селото. Понякога ръката на два пръста избърсваше с ополивото ми носе, друг път гърбалината излизаше по мократа от сълзи буза и попиваше влагата им. И детството си има свои обиди и облачения. А кой друг, освен силния, всичко можеш и много знаеш татко, може да се стане срещу тях. Избързвал обидата от лицето ми, той го обръщаше на горе към синевата на небето. Така най-добре се определя дълбочината на чувствата. Ако обидата ми си струваше, той ме караше да стисна малките си умруци, за да провери колко се заяхна мускулите. Не помниш ли приказката за юнака, що го зал 25 години, за да може да се пребори с всички неправди и зли сили на живота? Вземаш от план ръцете ми и аз дълго може да усещам колко болка, мъка и труд са победили тези ръце, колко толкова сила се дължава в гръбнината им. Заспивал съм на тях като напухена възглавница, а те с часове са стояли неподвижни и сховани, за да ни пречупят съня ми. Яхме от вашите длани, разпътувам против изброните обилите на детството, превземат царства и престоли, убеждавам победими сили, откриват нови светове и се събуждат с розови в облачето на гостите. Имаше дни и месеци, през които ръцете на баща нямаха ред за мене. Рано сутрин, по първите дни, те открепваха тихо вратата и тръгваха да събират хората за работа. От къща на къща, от врата на врата. После отиваха в стопанския двор и докарваха двата врани коня. Пред къщи се струпваха жени. Ръцете държаха здраво гостите, конете с пръстени му караваха дългата каруца, препълнена с хора. Жените пискаха, викаха, смееха се, залостени между дрехи, кошници, дължани, мутитки. Като очарва напускаше селото. Изсипваше се потворенето за хора и слънце поле, за да го оплоди с труда си, за да го направи свой втори дом. Вече на смесената светлина на отпиращия ден и тържествуващата луна, страхани по каруците, с пръхтението на сити от паша добита, кълчалата се връщаше в селото. Ръцете на баща ми режеха и водяха дебела свинска кожа в църкови. С тях можеше да се мине по най-крашния път, да се прегази най-дълбоката кал, дори да се прецапа от далявата от сушата селска река, без да отсека краката. После те видяха двора свързани с нов машини, здраво държаха припълнен с уборски торкош и пък носиха жълта като месечината тиква под сушимата. Потупваха ограниния гръб на пиволицата, нервните търпи лавиха под опере
и животното отпускаше лявото си. Ние сме на гол. Защото имаше